Здравейте отново, уважаеми зрители. Току-що чухте първия сирийски сигнал на второто полувреме на първият двубой от 14-я кръг на редовния сезон в Националната лига по футзал между отборите на Варна Сити и УНСС, които след първото полувреме се отеглиха да почуват при резултат 3-4. Как се разви двубой до момента? В третата минута Радослав Ханев изведе гостите напред. Станислав Джамбазов изравни в седмата. А малко след това Еден Ариф направи обратна пълен 2-1 за домакините. Две много бързи попадения на Стамен Арцов в рамките само на минута. Отбелязваме поредна добра възможност за домакините. Сега удар на Ариф, спасен от вратаря Ангелов. Арцов направи резултата 2-3. Богданов увеличен на 2-4. Малко преди почивката отново Джамбазов с второто си попадение. Върна интригата 3-4. Сега още една проследяваме добра атака на УНСС, удар на най-дения в техните редици Юли Дермански. Съди на тази среща са Илиян Илиев и Стоян Димитров, трети рефер Красимир Николов, делегат на Зоналния съвет на БФС Ивалин Веселинов. Набързо и играчите, които започват, те са, както вече казах, Варнасите само с шестима група, а УНСС с седем, бих казал, тъй като осмия Станислав Стаменов не се появява в игра. На вратата за УНСС, които са в екипи Цвят Бордо. Много груба грешка отново на Добромир Господинов и перфектна намеса в защита на Емин Доладельо. Предотврати, да не кажа 100-200% в гол. Браво на анголското попълнение на Димитър Кръстев. Мариан Ангелов на вратата с номер 1 за УНСС. Стамен Арсов 9, 12 Дачев, 69 Ханев и 19 Юли Дермански. На не помагат им така с смени от време на време. Опитният Люболичков и 77 номер Руслан Богданов. За Варна Сити никаква алтернатива за Господинов. Доста така поговорихме за неговите изяви през първата част. Той е с номер 12. Петя Станислав Джамбазов, който без почивка продължава на терена. Две е Цветомир Димитров, който сега стреля не точно. Айдан Ариф с номер 9. И Емин Доладельо с номер 6. Помага им от време на време Галин Стратиев. Липсва Бунгар Одаме, който получи контузия. Аз съм Красимир Николов, а сега отдолу давам думата на Симеон Христов с нетрадиционния въпрос, какво да очакваме според него през втората част. Здравейте още веднъж. На изключително традиционния въпрос ще отговорим, че надяваме се да продължат головите в двете врати, тъй като през първата част паднаха 7 на брой. Според мен отборите неимоверно ще отпаднат физически поради липсата на дълбочина на резервните им скамейки. А пък хубавото е, че интригата е жива и нито един от двата отбора не е дръпнал много в резултата, въпреки така по-активната игра от отбора на УНСС. Отборът пък на Варна Сити прави доста добре организирани контратаки и стига също до попадения и до ситуации да отбележи гол. Хубавото и за зрителите, пак казвам, че всъщност видяхме няколко много красиви попадения. Лично за мен голът, с който не се повери с 3-2 на Стамен Арсов, така един истински футболен и футзален шедьовър, за което можем да го поздравим. Отново той беше замесен в опасност пред вратата на Варна Сити. Но, както и ти спомена, доста работа има Добромир Господинов. В случая се намеси много успешно. Само в рам преди около няколко минути отново сбърка за негово щастие и на неговия отбор и наставник Димитър Кръстев. Емин Доладеле предотврати отбелязването на пети гол. Аз не знам на какво да го отдам. Много опитен страш е Господинов. След добрите изяви в първият двубой с нощи, днес явно не е в такава кондиция и, както и ти каза, той е подложен на постоянен обстрел от страна на съперниковите играчи. Но определено не са типични такива грешки за опитен вратар като него. В някаква степен може и да разколебаят неговите съотборници, които така са много близко до стигна до точка или три, бих казал, в този двубой.
Ако върнем малко лентата назад в двобоя, който се проведе при около месец в края на 2019 година, буквално Варна Сити в столицата изпусна да вземе своето срещу УНСС. Много драматичен двобой, се явно се потвърждава това, че двата тима правят зрелищни и атрактивни срещи. Прекрасна възможност за Емин Доладелю и тук може да изравни резултата. Много силен удар. Според мен трябваше да заложи на точността, а не на силата. Нямаше какво да направи тук Мариан Ангелов тази 24-та минута, така че резултата се запазва. Варна Сити срещу УНСС 3-4. Много Радослав Ханев по лявото крило. Доста добри пробиви. Там имат определено проблеми играчите на Димитър Кръстев, който продължава прав да наблюдава двобоя. Отново трябва да потвърдим, че темпото не е от най-високите, но в случая залога е по-важен. Трети точки са жизнено необходими за УНСС, разбира се и за състава на Митко Кръстев, който обаче в този момент отбелязваме, че Стамен Арсов бележи пето попадение за столичани в тази 25-та минута. Хетрик, ако не се лъжа, за Арсов, тъй като имам от попаденията, останаха съмнения дали е негово дело. Бяха двама играчи на УНСС един до друг, но по-важното е, че столичните студенти вече отново така дърпат леко напред, да видим дали имат сили за отговор. Домакините, които сега смяна е единствената в техните редици, Галин Стратиев замени Айдан Ариф. Със сигурност няма да се предадат. Има Делио, какво ще измисли сега. Рисковано тръгна на индивидуален пробив. Сега персоналния инструктаж на Митко Кръстев към Джамбазов. Явно поредната тактическа новост. Тук ще видим. Тук е време да отбележа, че вече 25-та и 6-та минута. Сега обаче отново Ханев, внимание, опасно по лявото крило. Този път добра намеса на Господинов. И так му това исках да кажа. В тази 26-та минута идва и първото нарушение в този двобой и първи жълт картон. За това е единоборство. Номер 12, Дачев го получава. Фаулира Емин Доладелю. Много коректен двобой. Един от най-коректните до момента. И сърбира си е резултатен. Има още много време до неговия край. Тук имаме възможност от нашата позиция да наблюдаваме. Видяхме сега, че и Добромир Господинов вече доста по-активно в предни позиции. Вчера рискуваха на два пъти с пети полеви играч. Дали и днеска няма да използва Митко Кръстев. В случая Господинов е в тази роля, но мисля, че не му се отдава по най-добрия начин. Ще ми позволиш въобще да не се съглася с твоето мнение. Добромир Господинов играе много добре с крака. По него проблема му е по-скоро, че не е чак толкова бързо подвижен, но в играта си с крака мисля, че е най-добрия от всички вратари в страната. И го съвсем отговорно го заявявам. Въпреки, че не искам да се меся на наставник от калибъра на Димитър Кръстев, тук грешката, ако може да говорим за грешка, е, че в футзала, когато се влезе с пети полеви, много рядко вратаря остава горе на върха, както в случая Добрин Господинов, тъй като при една добра преса
от страна на защитаващия си отбор, той няма право да играе в собствената половина с топката и затова трябва играч да бъде там, който има това право, но не мисля, че можем ние да коментираме решенията на Кръстев и Щабо. Да, би трябвало да се поправя тогава за Господинов. Имах предвид, че в снощния двобой вратаря на Левски Тодор Малинов играеше като типично дясно крило, забит напред поредни 10 минути от двобоя. Малко по-резервиране, но явно такива са инструкциите на Митко Кръстев, който пак трябва да кажа, че наистина преди малко бях респектиран от поредната негова изява инструктаж към Емин Доладелио с категоричен знак и показване на мястото, където трябва да стои. Няма как да се бъркаме в схемите на тактик като Димитър Кръстев. Сега да видим какво правят УНСС. Отново Ханев. Много добро подаване. И шести гол. Шести гол за УНСС. Ако не се лъжи, отново Арсов. И герой на мача се превръща той. За УНСС 6 на 3 в тази 27-ма минута. Можем ли да кажем, че тук всичко приключи или все още има шансове за Варна Сити? Аз категорично не смятам, че всичко е приключило. Най-малкото с оглед на развитието и на, на тази среща, пък и самия спорт и динамиката, която предлага футзала, резултатността и това, че за много кратък период от време може да се вкарват попадения. Въобще не означава, че всичко е приключило. Продължават да опитват с пети полеви и страхотен гол на Станислав Джамбазов. Днес мисля, че сме свидетели на няколко наистина много красиви попадения и това беше едно от изключително изпълнение. Можем да поздравим Станислав Джамбазов, автора на четвъртия гол и ето както виждаш, много бързо отборът на Варна Сити върна един гол, така че в оставащите 12 минути и половина можем да станем свидетели на всичко. Да, не са много красиви попадения в днешния двобой и с пета и бомбени изстрели. Сега отново възможност за Джамбазов. Много силен удар за късмет на УНСС над градата. Така че със сигурност няма да се предадат домакините. А и много време остава, 12 минути. Трябва да погледна, но мисля, че са на път да повторят най-резултатния двобой от началото на редовния сезон. Ако не се лъжи, 12 гола бяха отбелязани в един от тези мачове. Поотвори се играта, вдигна се и малко темпото след тези бързо разменени голове в двата отбора и Варна Сити 4 срещу 6 на УНСС. Очакват ни интересни последни 10 минути. Не знам, както казахте, защо продължава да стои на върха на атаката Господинов. Много добро подаване на Айдан Ариф. Емин Доладелио бе тук длъжен да протегне крак. Ядосва се сега. Крачка може би трябваше да направи напред. А виждам, че и Личков отново влиза. Това ще заздрави редиците на УНСС. Определено съм на мнение, че появата на Добромир Господинов в ролята на полеви състезател в предно поле в половината на УНСС носи някакъв резултат на отбора на Варна Сити и решението на Димитър Кръстев въобще не е лишено от логика. Малко съм изненадан от поведението в защита на столичния отбор при положение, че всички играчи, които играят в УНСС, имат доста голям опит зад гърба си, включително и с националния екип. Прекалено много са пребрани и не използват това, че Добромир Господинов стои на върха на като разпределител. Също така, лично според мен мнение е, че хората, които са в Варна Сити, ето в случая мисля, че един Ариф е състезателя с номер 9 и
играчът от Ангола прекалено близко стоят до Станислав Джамбазов и Цветомир Димитров и на практика до някъде притъпяват смисъла от разиграването с пети състезател. Два поредни удара, сега отбелязваме на Еден Ариф от много малък ъгъл, но видяхме, че не е решено от логика. Колкото повече удари има в рамките на вратата, винаги вратаря може да сгреши и да се стигне до попадение, макар и от не наглед толкова силен и точен удар. Приполови се това второ по време. 30-та минута на двобоя. Варна Сити срещу УНИСС 4-6. Хубав матч, приятен за гледане. И коректен най-важното. Само две нарушения до момента. Но Джамбазов сега ще изпълни към Димитров. Трябва търпеливо да разиграват. От това чувам тук от тренерския щаб на Варна Сити да ни бързат. Възможно най-добрата позиция за обстрел. Прибраха се плътно. Отново бе дадена почивка на Личков. Твърде малко време е прекара на терена. Но днес безспорно герой за УНИСС е номер 9, Стамен Арсов. Нарушение сега и изпусна си нервите. Играч на Варна Сити. Така, ако направи една аналогия с хамбала, такива дълги и продължителни атаки, които не носят нищо, в хамбала се дава пасивна игра, пасив и отбора атакуваш план, трябва да стреля към вратата. Но тук обаче няма много рисковано подаване на Мариан Ангелов. Между краката мина на Джамбазов. Представям си как беше стигнал до топката. Ханев сега пропусна трима на двама, чисто му предимство за и Джамбазов. Сега пак на другата врата е аналогична ситуация. Шут на Ханев. Късмет за Варна Сити вратаря Господинов. Много близко покрай играта профуча топката. Вижте, няма и чести прекъсвания на играта. Доста чисто игрово време. Да, не сега като се вгледам, наистина много интересно, особено с ляв вътрешението отново. С каква лекота и финес Господинов комбинира с Джамбазов. Ето, сякаш чу моите думи, отново направи три показни подавания. Буквално като гара разпределителна е Господинов. Имат доста време, сега ще си почине малко черната перла. Не отказа се Димитър Кръстев. Явно друга схема в момента излезе на преден план. Така оставам на колегата Христов да... Каква е новата тактическа схема сега? Едва ли мога аз да разгадая каква е схемата на Димитър Кръстев, но стори ми се, че ще бъдат разменени с позициите им с Цветомир Димитров, но не се случи това нещо. По-скоро може би нещо получи като напътствие. А пък едно от нещата, които може би исках да ти кажа, е, че освен, че Добърмин Господин доста добре разиграва, трябва да ти кажа, че притежава е много точен и добър удар с левия си крак. Със сигурност там пък съм убеден, че е най-добрият от всички вратари. И едно от нещата, които също ме прави впечатление, е, че този тайм-аут,
който взема отбора на УНСЕ, като че ли е малко закъснял. 7 минути до края, най-вероятно да си починат. Сега виждаме Любо Личков, който, разбира се, няма да, да не казвам дъска, изобщо няма дъска като такава, като Димитър Кръстев. Да, и виждам, че е със спотник, което, нали, не знам какви асоциации прави Симон Христов, но ако се насочим към лагера на Варна Сити, виждаме, че там не знам коя поред е схема, която се чертае. Въпросът е дали го разбират напълно, така неговата. Ами достатъчно време имам, още 6 на 4 за УНСС. Но надявам се, ще се съгласи с мен, че много коректен двобой, само 3 нарушения за 33 минути. Мисля, че е много добър вариант. Да покажат най-добрите страни на футзала. Край на това прекъсване. Митко Кръстев мисля, че все още не е взимал тайм-аут. Така че може би ще видим неговата решителна намеса в така заключителните, може би напрегнати минути. Ако успеят домакините да върнат още едно попадение, да се приближат плътно. Отново Арсов. Марен Ангел сега едва ли при наличието на такъв висок състезател като Джамбазов може да мине топката почти до аут линията. Не знам колко точно е. Мисля, че над 1,90 със сигурност Станислав Джамбазов. А с оглед на крехката му възраст, мисля, че продължава да расте. Може би не на височина. Без да с риск и без наистина да искам да обидя или с риск да засегна щаба на УНСС, доста съм изненадан от поведението им в защита. Цяло чудо е, че не получават попадения към този момент при разиграването. А сега Станислав Джамбазов се намеси много така решително, тъй като ако беше минал подаването на играч на УНСС към своя съотборник, може би щеше да стигне много опасна ситуация пред вратата на варненци. Минава си времето, възможностите пред Варна Сити намаляват, но от друга страна, според мен, ще се повторя, получаваме се тактиката с влизането на Добромир Господинов в полето на УНСС, според мен, за сега е успешна, въпреки че все още няма гол. Отбора на Варна Сити определено взе инициативата и вече създава доста по-трайно положение за попадение. Да, ти каза, че се очурен от поведението на УНСС в дефензивен план, но мисля, че целта оправдава средствата, водят с два гола и явно ще се опитат да запазят, колкото и да не убилите на преднината им. Ние видяхме преди малко един опит за удар на Господинов с силния му ляв крак, който бе блокиран. Надявам се скоро да опита отново. Айдан Ариф го прави вместо него сега и много добра намеса отново на Мариан Ангелов. Добавката на Димитров. Силен удар, но в страни от вратата. Правим впечатление, че залагат на силата предимно, а не на техничните изпълнения. Играчите и сега Личков се опита много елегантно да спета да изведе своя съотборник Ханев. Не успя по най-добрия начин да придърпа и да завърти топката. Не е променил се още постройката Димитър Кръстев. Малко изолиран ми се вижда анголския играч в тези разигравания. Почти не достига топката за него. Сега не се разбра точно кой иска да направи Айдан Ариф. 4 минути до края.
Наистина едно попадение за домакините, още повече ще заплете ситуацията. Явно има някакъв скрит замисъл на Димитър Кръсев, който ние не може да разберем. Ханев сега имаше възможност да прехвърли, излезе много напред Господинов. Не му се получи удара. Така е един от редките случаи, в който Юли Дермански е на пейката. Много интересна постановка на удара има Добромир Господинов, ако се вгледате. Някак се завърта много така фамозно глезена си. Е, сега няма, не може да го завърти по най-добрия начин. Отново празна бе вратата, но Арсов, който днес буквално разсипа домакините с своите попадения, сега нямаше шанс. Еми така ще продължи до края със сигурност тези последни 3 минути и половина. Варна Сити ще атакуват, гости ще се бранят, удар на Димитров и добра намеса на Ангелов, но сега да видим, Илян Илиев е видял нарушение. Да. 2-2 са фаулите в момента. Все по-напрегнат ми изглежда Митко Кръстев. Ето сега един от тези опити успя. Не видях кой беше, мисля, че е Дачев. Росен Дачев бележи 7 на 4, 3 минути преди края. Така продължаваш ли да твърдиш, че не всичко е приключено? Еми, теоретично да. С оглед на развитието на срещата и това, че изключително бавничко разиграват борът на Варна с пети поливи, трудничко ще е да вкарат цели 3 гола вече. Но не е невъзможно, да кажем. Това попадение стана след доста груба грешка на Станислав Джамбазов. И да, нарушение има. И колкото е сериозна грешката на Станислав Джамбазов, мисля, че и играчите, които бяха в предно поле, Делю и Риф, също носят вина, тъй като трябваше незабавно да бият Росен Дачев, за да не може да отправи толкова спокойно удар към вратата на Добромир Господинов. Така че по-скоро колективна грешка на отбора на Варна Сити. Виждам, че указанията на Димитър Кръстев са затягане на обръча около вратата на Мариан Ангелов. Преди малко видяхме в много напредна позиция, почти на метър от вратата Господинов, но сега пас с ръка към Арцов бе труден за овладяване. 2 минути и половина до края на тази среща. 7 на 4 за УНСС срещу Варна Сити и намалява шансовете буквално с всяка секунда. Греда сега след удара на Емин Доладелио. Голямо меле там. Целият отбор пожертвователно на УНСС, като ополченци се бранят, столичани, но успяха да изчистят топката. Тръгва напред Господинов. Сега давам думата на Симеон Христов да обясни за тази ситуация, макар че не веднъж сме го споделяли. Еми, това, което казах, че когато вратаря играе на върха на разиграването на отбора, който е с пети полеви, се получава точно този риск. Той игра в собствената си половина, няма право да го прави. Ако там беше играч с различна от вратарската фанелка, това нямаше да е проблем, но в случая Варна Сити регистрираха нарушения и загубиха притежанието на топката. Мисля, че това Димитър Кръстев много добре го знае, но пак казахме, не може да разберем какво точно е в главата му. Минута е половина до края. Мисля, че може да поздравим тима на УНСС, който макар и без треньора и с 7 играчи буквално успя да измъкне тези важни ценни 3 точки. Боксира сега Мариан Ангелов, макар и не много убедително.
Единственото, което могат да направят домакините от Варна Сити, да оформят малко по-почет на загуба в тази последна минута. На мен лично би ми се искало след мощен шут на вратаря Господинов да се стигне до гол, но сега да видим. Добре пое топката Арсов. Навлизаме вече в последната минута на този двобой. Поздравяват се играчите на УНСС и заслужено според мен, макар и без наставник. Както каза Юлий Дермански снощи, успяха да постигнат това, което са дошли във Варна. Отново възможност за Личков. Богданов там се забави. Много добра възможност за столичния тим да стигне и до 8 гол, но мисля, че и това им е достатъчно за по-важното трите точки. Така един бърз анализ на двобоя. По-скоро бих поздравил и двата отбора за старанието, което се опитаха да положат. Отбора на УНСС, разбира се, трябва да е поздравен за това, че стигна до успеха. И видно е, че Варна Сити през тази година основната им задача може би ще е да стигнат до поне една победа в първенството. А пък задължителните, както казахме в началото на нашия коментар, три точки за УНСС ще запазят интригата за местата, които дават право да играеш на плейофите. Остава 10 секунди до края. Наистина, отборът на УНСС ще се поздрави с победа в този първи добъл от 14-тия кръг на Националната лига по футзал. Последна атака, може би, в добоя. 5-6 секунди. Това ли ще има възможност за удар, но аз лично така ще ми е по-интересно да чуя какво ще каже Димитър Кръстев, като така начинаме се да покаже и тази прословута дъска. И ще се опитам наистина да взема мнението и на героя за УНСС, голмайстора на тима Стамен Арсов. 3 секунди. Господинов явно ще сложи точка на този спор, така че този първи двобой Варна Сити отстъпи на УНСС с 4-7. Сега очакваме и отзивите са края на тази среща. Започваме с коментарите след края на тази среща. До мен е героя за УНСС, Стамен Арсов. Честито, 3 или 4 гола, не можах да проберя колко. Еми не знам, мисля, че 3 гола. По-важно е като че ли победат. Да, добър матч за нас, добра победа. За съжаление, този път се бяхме събрали доста малко хора, ни беше трудно в двата матча, но така се събрахме и успяхме да спечелим този матч. И без треньора Иван Стоилов, така какво си говорихте на почивките? Да, тук най-възрастният футболист Любомир Личков ни даде напътствия, съвети и се справихме. Така Иван Стоилов много ни липсваше, но мисля, че за следващите матчове ще успеем да се събереме така и да успеем се класираме за плейофите, което ни е, за сега ни е целта. Както каза Юлия Дермански, целта беше да постигнете поне една победа. Успяхте. Според точките вече сте 17 на трето място, поне временното класиране. Да, според мен е трето или четвърто място. Би било добре за момента. Да се надяваме с течение на матчовете. Да успеем така да се сработим и да постигнем по-добри резултати. Естествено, всеки се бори за първото място и шампионска титла. Благодаря на Стамен Арсов. Лек път към столицата. Така че това бе всичко за момента от тук. След кратка пауза отново ще се върнем в залата, за да проследим и следващия двобой в 13:30 пряко в нашия ефир между съставите на Черноморе Мания и Левски.